Здравейте, колеги! Току-що приехме три много важни точки на Министерски съвет. И сме тук заедно с министъра на енергетиката, за да ги обявим. Първо, Министерство на енергетиката направи предложение за сключване на 7 карго кораба с втечнен газ, LNG, които ще подобрят енергийната сигурност в България. Условието за получаване на тези количества е следващия месец служебното Министерство на енергетиката да осигури необходимата инфраструктура от Гърция и Турция. Реално ще имаме по един карго втечнен газ, кораб с втечнен газ от октомври, ноември, декември, януари, февруари, март и април. Още по-добрата новина е, че в късните часове на деня във вчерашния ден първия кораб вече му беше осигурено къде да пристане и това ще бъде в Гърция, за да може да се гарантира енергийната сигурност в следващите месеци. Много важно е също да се отбележи, че този договор ще бъде подписан днес, но ще бъде с възможност да бъде потвърден до 19 август, така че даваме възможност на служебното правителство, ако намери по-добра оферта от тази, да реши да я сключва, или ако има затруднения с инфраструктурата, да няма разход за българската държава. Реално се дава една безплатна възможност, която, ако служебното правителство реши да я потвърди, до 19 август ще даде сигурност на енергийните доставки, след като и осигури инфраструктурата, както във вчерашния ден беше подсигурено за месец октомври. Едновременно с това беше приета и програмата за компенсиране на цената на тока за бизнеса с таван от 250 лева. Реално по същия начин подсигурихме, че 633 000 небитови крайни клиенти ще имат абсолютна яснота за цената на тока в следващите месеци. Така че, когато чуете критика по повод енергийна стабилност, енергийното състояние на България в следващите месеци, това правителство предоставя тази възможност на служебното правителство да закупи газ. На цени, между другото, трябва да кажа, около 30 долара под цената на европейските пазари. Това е много важно да се отбележи. Така че искам да поздравя и Министерството на енергетиката, министъра на енергетиката за този успех. Едновременно с това, българското правителство гласува току-що и 150 милиона, за да продължи мярката за 25 стотинки, намаляването на цената на горивата, на бензиностанциите. Може би е малка, но е съществена мярка за помагане на българските граждани да се справят с тези високи международни цени на горивата. Едновременно с това и създадохме работна група между митници и НАП, за да работят заедно, за да измислят най-добрия механизъм за ограничаване на експорта на нефтени продукти от България към европейските страни и трети страни, които имат руски компонент. Какво означава това? Това означава, че дерогацията от Европейския съюз, която България има, горивото, петрола, който влиза, който е руски, когато се преработи от Лукойл, може да се използва само за българския пазар. Това увеличава доставките и подаването на количества към българския пазар и би трябвало на базата на пазарните механизми да намали цената на горивата. Сега ще дам думата на министъра на енергетиката да ви обясни в детайли. Благодаря. Колеги, в продължение на думите на премиера, дава се възможност за енергийна сигурност в следващите месеци и яснота за бизнеса, която е, по моя
лична преценка доста, доста сериозна, както като ресурс, така и като производствени разходи в Български енергиен холдинг. И ако искате да навлезем в детайли, мисля, че по-добре директно въпроси, ако имате, вижте, да. Че в BTV, бихте ли ни казали откъде идват тези 7 танкера? Също така, на каква цена са договорени? Премиера спомена, че е по-ефтино, но бъдете по-конкретен. Запазени ли са всъщност капацитетите, за да могат да бъдат, да бъде преносен този газ? Първият въпрос, Турция или Гърция? Първи въпрос беше за... Първият въпрос, откъде идват танкерите? Да, от коя компания? Да. Офертата е получена в резултат на две неща. Първа е, първо, усилията на правителството, на второ място комуникация директна с Европейската комисия относно общи доставки. Конкретната компания към момента има само една причина да не я спомена, тъй като, както премиера спомена, ангажирането директно ще се случи на 18 август, при положение, че Булгаргаз през това време не получи по-добра оферта. Тоест всички механизми за конкурентност и прозрачност ще бъдат спазени. Сега, от коя държава може ли да кажете? Да, да. От държавата, от която е доставчика, е със Щатите, като един от, специално за втечнен газ, един от големите производители. Относно въпроса ви за доставка, както вече беше споменато, за първия танкер е ясно къде може да бъде регазифициран и има осигурен капацитет. Оттам нататък, тъй като периода за доставка ще включва ноември-декември, и вероятно, първо искам да оставяме гъвкавост на служебния кабинет да вземе решение дали офертата е достатъчно рационална според тях, но в същото време и да имат възможността да продължат енергийната сигурност на България само на база на вече свършена работа от текущото правителство. С оглед на текущата ситуация в Европа, подсигуряване на инфраструктурни решения за месец ноември и декември следва да се случи в рамките на следващите няколко месеца и подсигуряване на капацитети. Тоест, оферта е това, което е много важно, оферта е разделена на две части. 2022 година 3 карга, 2023 година 4 карга. При изпълнение на програмата за трите карга, до зимен период декември 2022 година, има възможност за сключване на нов договор при нови търговски условия за следващите 4 карга. Относно въпроса ви за цената, офертата, това, което мога да кажа без да нарушавам клауза за конфиденциалност, цената е вързана с Henry Hub, индекса в Щатите, който е значително по-стабилен, отколкото европейски индекс, който е TTF. Към конкретния момент на получаване на офертата, съобразно цените, които са на европейски пазар, общата стойност на офертата за първите три карга е с приблизително 30 долара по-ниска под европейската цена. Към тази цена следва да се добавят разходите за регазификация и доставка. Но, дори в най-критичния сценарий и при отдалечен терминал за доставяне, ефектът, който ще има Булгаргаз като позитивно спрямо европейския пазар към конкретния момент, е поне 20 долара. Господин Николов, Николай Парашкев, Евроком. Може да поясните какво точно означава, че в бъдеще служебното правителство и служебното министерство на енергетиката трябва да осигурят необходимата инфраструктура за тези доставки? 26 април, ако не се лъжа, бяха спрени едностранно доставките към Булгаргаз от Газпром експорт. Намирането на инфраструктурни решения в период, в който има крайна непредсказуемост от поведението на основен доставчик към Европа, е изключително трудно и свързано с някакво фактори, част от които са чисто спекулативни. В момента слотовете на част от терминалите държат изкуствено от определени пазарни участници с цел реализиране на печалба. Това, което сме приключили към момента като договорка, е инфраструктурата от край до край, ще рече доставка до България за първо карго месец октомври.
Тоест, служебното правителство, ако реши да изпълни офертата в цялост, поне в първата част, за три карга, следва да прецени къде и дали да си достави следващите две карга и дали да предприеме други мерки, които смята за по-рационални, да ги продаде, например, или да вземе конвенционална доставка на газ, което, тъй като пазара към момента е на, в Европа на рекордно високи цени, в Штатите е на 14-годишен връх, следва да бъде отговорност на в краткосрочен период, тъй като задължаването на държавата в дългосрочен период на текущи нива е нерационално. Господин Николов, само едно уточнение. Не казахте все пак от коя тръба ще бъде доставен газа. Особено е важен този въпрос, защото според информацията на Булгаргаз до края на годината няма свободни слотове през Гърция. Така, информацията на Булгаргаз казва следното нещо. Няма слотове, които да не са закупени, но слотовете се търгуват. Първото карго ще дойде от Равитус. Ако на 18 август следващото правителство реши да потвърди следващите две. От там нататък... Значи, вашето правителство направило ли е такава резервация? Да. За първото карго, Равитус. Да. След това, следва до края на 2022 година, ноември и декември. Ноември-декември, дали има множество решения, които могат да бъдат направени. Цялата информация по инфраструктура, карга, цени и така нататък ще бъде предоставена следващия министър, който и да е той, за да може да вземе информирано решение. В едно с получени допълнителни оферти от Булгаргаз, в едно с предложения, които сме правили за решения за инфраструктура към съседни държави и или възможност за слапови сделки, по-доречни дестинации, директна продажба, решение за Булгаргаз за конвенционална доставка и така нататък. Тоест, в критичен период, в който с оглед на текущия конфликт и войната да се взимат решения, които дългосрочно стъпват върху форс-мажорно извън пазарни ситуации, не е най-разумното нещо и следва да се действа така, че да бъде запазен интересът в максимална степен на дружеството и съответно на консуматорите. Важно е да се каже следното нещо. Както вие отбелязахте и в пресъобщението на Булгаргаз се каза, че няма свободни слотове и трудно ще се постигне баланса през зимния период. При положение, че тези карга с тази структура и датите на доставка бъдат приети, потенциалният дефицит при много ниски температури ще бъде възможен за задоволяване през балансиране, ще рече през чирен или през подпокупки от съседни държави. А за какъв обем газ говорим всъщност, ако може да ни кажете, и каква е вашата прогноза за зимата на хората, тъй като се чуха много апокалиптични мнения? И всъщност това ще понижи ли цените? Видяхме и цената на Булгаргаз за август, която предложиха. Само за да ви отговоря, да не пропусна нещо. Стандартен карго товар е около 1 милион и 50 хиляди мегаватт часа, от което може да е до плюс-минус 5%. Относно прогнозата за цените, ако погледнете и за секунда забравим геополитическата ситуация и войната, консумацията на Европа е цялата функция на търсене и предлагане. Търсенето се увеличава с оглед на възстановяването след рецесионно и след COVID. Дали сега ще влезем в рецесия в резултат на инфлация, предстои да се види. По-скоро моята прогноза е със сигурност. В същото време предлагането в голяма степен зависи от един систематичен доставчик. Въпросът ви какви ще бъдат цените е равен на въпроса какво ще реши да прави Газпром експорт. Мога да ви кажа, че през последните няколко седмици за пръв път и в прав текст получихме отговор, че природния газ от енергиен ресурс се е превърнал в политически инструмент. От кого сте получили такъв отговор? От множеството разговори, които водехме с всички възможни алтернативни доставчици, дори и такива, които към момента не присъстват в Европа. Това, което сме се опитали да направим и също ще бъде предоставена тази информация, че всички алтернативни трасета, доставчици, потенциално не присъстващи в Европа, бариери пред навлизането им, така нататък, ще бъдат предоставени, така че да се гарантира поне диверсификация до размера, който е възможен. Вчера били ли сте
потенциал на среща в Булгаргаз. Истина ли е, че те са искали 800 милиона, за да закърпят бюджета и че са пред финансов фалит, както се прави такава информация? Няма конфиденциална среща. Имаше борд на Булгаргаз, на които трябваше да се обсъдят следващи стъпки по търговски преговори и подхода с оглед на това, което се случва в Европа, с оглед на това, което се случва в Северен поток и така нататък. Относно финансовото състояние на Булгаргаз, отчетите са публични. Знаете кои са платци, кои не си изпълняват задълженията, какво се случва. Има много детайли там. Имаше на въпроса ви защо е необходим финансов ресурс. Първо, Булгаргаз като обществен доставчик трябва да задоволява нуждите на всичките си клиенти, които са от систематична сигурност. Топофикации, детски градини, училища и така нататък. С оглед на финансовото състояние на част от тях, има вероятност за неплащане на тези задължения към Булгаргаз. Това не означава, че конкретни потребители, без да имат никаква вина, трябва да останат без топоподаване. Съответно, планирането на капиталовите потоци на Булгаргаз изисква това нещо. В допълнение, част от офертите, които са получени в Булгаргаз, без да навлизам в повече детайли, обхващаха доста по-дълги периоди, съответно повече потенциално втечнен газ, съответно повече необходим финансов ресурс. Това са били разговорите, не е имало нищо сензационно или някакъв фойерверк, който се търси. Не са искали тези пари за... Не е въпроса за искане или не. Въпросът е как се случва баланса, така че Булгаргаз да може да продължи да изпълнява функцията си на обществен доставчик на социално приемлива цена. И какво се случва, ако част от задълженията към Булгаргаз не се покрият? Ако трябва по някакъв начин да направим едно обобщение на доставките на природния газ, тези 7 танкера ще направят ли, например, по-лесно и по-бързо пълненето на газохранилището в Чирен и дали България ще избегне тази евентуална мярка, която се обсъждаше в Европейския съюз за намаляване на потреблението на природен газ с 15%? За въпроса за потреблението ще се върна на другата част, защото е свързано. Когато става въпрос за потребление на природен газ, следва да видите каква е функцията, т.е. за какво се ползва природния газ в Европа. И най-голяма част от него е за електричество. А за наша радост в България не е такъв случай. Тоест, ние имаме потенциално тежък период с висока консумация през зимните месеци. За това нещо се обсъждат и мерки, които са свързани с Европейската комисия относно Repower EU, инструментите и механизмите за пълнене на хранилища до 80%, минимум 80%, и системният оператор ще предприеме необходимото за да сключи допълнителни договори, ако е необходимо за да се нагнати хранилището. Сега, тъй като има много спекулации по тази тема, следва да се има предвид, че хранилището има технически капацитет, т.е. то може да се пълни с определен темп и да се отдава газ с определен темп. Към момента опитите за създаване на страх и паника са чисто предизборна спекулация. На формат, в глобален мащаб има достатъчно предлагане на природен газ. Това, което следваше да направи, по лично мое мнение, доста по-бързо Европейската комисия и страните от региона, е да идентифицираме алтернативни инфраструктурни решения и общ подход. За съжаление, към момента не мога да кажа, че това е в най-напредната си ефективна база. И само още нещо за тази компенсациите за горивата. Тези 150 милиона лева, за колко време се очаква да стигнат, преди евентуално да се наложи тази мярка да бъде подновена отново? Този въпрос по-скоро към вице-премьера, към премьера, няма отношение касателство към Министерството на енергетиката. Благодаря ви много.